Представете си, градината ви е буйна, реколтата обещава да е богата. Но ето, че идват те, вредителите. Те могат да унищожат плодовете на труда ви за броени дни. Сигурни сме, че сте се сблъсквали с този проблем, нали? Традиционните методи за борба често включват химикали. Но какво, ако има друг, естествен начин? Начин, който не само ще защити растенията ви, но и ще увеличи реколтата. Днес ще ви разкажем за топ 10 тайни съседи в лехата. Растения, които ще станат вашите най-добри съюзници в борбата за богата и здрава реколта. Пригответе се да научите как лесно да увеличите добива без излишни главоболия. Този метод не е нов. Знали са го още нашите предци. Нарича се компаньонско засаждане или съвместно отглеждане на растения. Идеята е проста и гениална. Едни растения помагат на други. Те могат да отблъскват вредители с миризмата си, да привличат полезни насекоми, които ще изядат именно тези вредители, да подобряват почвата или дори да влияят на вкуса на съседите си. Това е истинска природна симбиоза и ние сме готови да ви разкрием тайните и така. Нека започнем с първия ни удивителен дует. Ако отглеждате домати, знаете колко привлекателни са те за всякакви неканени гости. Листни въшки, белокрилки, доматени червеи, списъкът може да е дълъг. Но доматите си имат верен приятел, готов да се притече на помощ. И това не е куче-пазач, а скромният, но ароматен босилек. Защо точно босилек? Всичко се дължи на силното му, специфично ухание. За нас то е приятно и се асоциира с италианската кухня. А ето за много от вредителите по доматите, това ухание е истински репелент. Те просто не понасят този аромат и гледат да стоят надалеч от лехите, където расте босилек. Представете си, просто засаждате това растение наблизо и то създава невидима защитна бариера. Това е просто решение за защита на вашите домати, но това не е единственият плюс от такова съседство. Много градинари забелязват, че доматите, растящи до босилек, стават по-вкусни и ароматни. Докато учените спорят за точните причини на това явление, хиляди градинари по света се убеждават в това от собствен опит. Възможно е босилекът по някакъв начин да влияе на състава на почвата или просто да създава благоприятна атмосфера. Как да използвате правилно тази хитрост? Всичко е много просто. Засадете стръкчета босилек директно между редовете домати или ги разположете по периметъра на доматената леха. Важното е растенията да са достатъчно близо едно до друго и така си осигурявате лесна грижа за доматените растения и защита от вредители. Това е идеалното начало за нашия списък с най-добрите съседи. Продължаваме напред. И така, вече знаем за приятелството между доматите и босилека. Сега е време да ви представим още един класически доказан във времето дует. Запознайте се с морковите и лука. Сигурни сме, че и вие отглеждате и двете, нали? Тези два зеленчука привидно изглеждат съвсем различни, но на лехата те се превръщат в истински супергерои един за друг. Знаете ли, че морковите често страдат от моркова муха? Този вредител може да съсипе цялата реколта от кореноплоди, а лукът, от своя страна, е много привлекателен за луковата муха. Но ето къде е магията. Силната миризма на лука, която никак не се харесва на луковата муха, се оказва и чудесен репелент за морковата муха. А ароматът на листната маса на морковите от своя страна дезориентира луковата муха. Получава се идеална взаимна защита. Те взаимно отблъскват вредителите си. Това е като да поставите двама охранители, които следят различни входове, но със своето присъствие създават обща безопасна зона. Посадете редове моркови и лук, като ги редувате. Или просто поставете лукови главички по края на лехата с моркови. И вие ще забележите разликата. Това е невероятно ефективен и същевременно прост начин за подреждане на лехите с моркови и лук. Не ви трябват специални спрейове. Това е просто силата на природата. Това е още един прекрасен пример как правилното съседство на растенията осигурява много лесна грижа и значително повишение на реколтата, и то без никаква химия. А ние продължаваме напред, за да разкрием следващите тайни. Сега да си поговорим за краставиците. Тези сочни плодове всички обичат, но много ги обичат и вредителите.
Особено често краставиците страдат от листни въшки и паякообразни акари. Тези дребни насекоми могат бързо да отслабят растенията. Какво да направим, за да защитим краставиците си, без да използваме химия? Има два чудесни зелени съседа, които ще ни дойдат на помощ. Първият от тях е обикновеният копър. Да, същият, който слагаме в салати и зимнина. Неговите ажурни съцветия, чадърчета и специфичен аромат играят важна роля в лехата с краставици. Копърът е като фар за полезните насекоми. Той активно привлича калинки и златоочици, а тези насекоми са истински природни ловци. В менюто им листните въшки заемат почетно място. Като посадите копър, вие буквално каните в лехата си екип от професионални изтребители на листни въшки. Вторият надежден пазач за краставиците са ярките и непретенциозни тагетеси. Тагетесите не само украсяват градината с цъфтежа си. Тяхната силна, тръпчива миризма е много неприятна за много вредители. Включително за паяковия акар, който толкова обича да се заселва по краставиците. С аромата си тагетесите дезориентират вредителите и ги отблъскват. Те също така помагат в борбата с някои вредни нематоди в почвата. Представете си ефекта. Копърът привлича хищници, които изяждат листните въшки, а тагетесите отблъскват акара и други нежелани гости. Това е двойна защита за вашите краставици. Резултатът от такова съседство е очевиден. Вашите краставици растат здрави, боледуват по-малко, получавате буйни растения с обилен добив и най-важното – без никаква химия. Това е много прост начин да се защитите от вредители и лесно да увеличите добива. Просто посадете по няколко коренчета копър и тагете си до растенията краставици или по периметъра на лехата. Ще се изненадате от ефекта. Наистина е много лесна грижа за растенията. А кой ще помогне да спасим зелето? Ще разкажем веднага. А сега да си поговорим за зелето. Този зеленчук е истински магнит за вредители, особено за зелевата пеперуда. Тези бели пеперуди снасят яйца, от които после се излюпват лакоми гъсеници. Те са способни да изгризат зелевите листа до състояние на решето. Сигурно сте се сблъсквали с този проблем. Как да защитите зелето си от тези вредители? Отново на помощ идват ароматните съседи. Отлични защитници за зелето ще бъдат розмаринът или ментата. Тези билки имат много силен и устойчив аромат. Представете си как работи това. Зелевата пеперуда търси зелето по миризмата, но ако наблизо растат розмарин или мента, силният им аромат просто заглушава миризмата на зелето. Пеперудата се дезориентира. Тя не може да намери своята цел и отлита да търси друго място за снасяне на яйца. Това е като маскировка за вашето зеле. Между другото, ментата отблъсква и зелевата муха, а розмаринът може да помогне срещу охлюви и слузести, които също обичат да си похапват нежни зелеви листа. Получавате многопластова защита, просто като посадите тези ароматни билки наблизо. Това е невероятно ефективен и същевременно напълно натурален метод. Не е нужно да обработвате зелето с инсектициди. Вие просто използвате естествени репеленти. Това прави грижата за зелето много по-лесна и по-екологична. И разбира се, помага да запазите реколтата си цяла и невредима. Наистина е много прост метод, който дава чудесни резултати. Но какво да кажем за картофите? Те си имат свой главен враг. Картофи, любимият ви кореноплод, гордостта на всяка градина, но си имат страшен враг. Разбира се, става дума за колорадския брамбар. Този раиран вредител е способен за нула време да унищожи цялата листна маса. Той може да провали всичките ви надежди за добра реколта. Как да защитим картофите си от това лакомо насекомо, и то без агресивни химикали? Има изпитани във времето природни помощници. Един от тях е обикновеният фасул. Особено добре действа храстовиден фасул. Оказва се, че колорадският брамбар просто не понася миризмата и присъствието на фасула. Това за него е изключително неприятно съседство. Посадете няколко корена фасул директно между редовете картофи или ги редувайте. Фасулът създава един вид невидима бариера от миризма. Тази миризма дезориентира брамбара и го отблъсква.
Това е едно много просто решение за защита на картофите. Не се налага да тичате с пръскачка. Природата върши работата вместо вас. Вторият полезен съсед на картофите са нашите стари познайници – невените. Тези ярки ногти. Вече споменахме как помагат на краставиците, но и за картофите ползата от тях е огромна. Невените не само отблъскват някои летящи вредители с аромата си, те отделят и вещества в почвата. Тези вещества помагат в борбата с вредните нематоди. Нематодите са микроскопични червеи. Те могат сериозно да повредят корените и клубените на картофите. Засадете невени по периметъра на картофеното поле или смесени с картофените храсти. Комбинацията от фасол и невени дава мощен комплексен защитен ефект. Това е естествен щит за вашите картофи. Получавате здрави, силни картофени храсти. Клубените израстват без повреди. Това е един прост начин да увеличите добива на картофи, без употребата на инсектициди. Това осигурява много лесна грижа за растенията. А готови ли сте да научите как да защитите нежните ягоди? Кой не обича сочни, ароматни ягоди? Те са символ на лятото и на сладата. Но не само ние мислим така. Множество вредители също обожават ягодите. Сред тях са плужеци, охлюви и ягодов акар. Те могат сериозно да увредят както листата, така и самите плодове. Как да опазите вашите сладки ягоди от тези напасти? И отново на помощ идват удивителните растения съседи. Първият кандидат е скромната, но много полезна магданоз. Да, точно тази зеления, която използваме в салатите. Магданозът притежава специфичен, доста силен аромат. Тази миризма изобщо не се харесва на плужеците и охлювите. Те се стараят да заобикалят лехите, където расте магданоз. Просто посадете туфички магданоз между редовете с ягоди или по периметъра на лехата. Магданозът ще създаде ароматна бариера. Плужеците и охлювите, усетили миризмата, ще предпочетат да потърсят храна другаде. Това е елементарно, но ефективно решение. Още един чудесен съсед на ягодите е чесънът. Неговата силна, характерна миризма е добре известна с предпазните си свойства. Чесънът отделя фитонциди, летливи вещества, които отблъскват не само плужеци и охлюви, но и ягодовия акар. Този акар е микроскопичен вредител, много труден за забелязване, но способен сериозно да увреди листата на ягодите. Посадете няколко скилитки чесън директно между ягодовите храсти или отделете леха за чесън съвсем наблизо. Постоянната миризма на чесън ще държи вредителите далеч от вашите ягодови насаждения, а комбинацията от магданоз и чесън нанася мощен двоен удар по вредителите на ягодите. Така си осигурявате здрави ягодови храсти и чисти, неповредени плодове. И всичко това без никаква химия. Това прави грижата за ягодовите растения много лесна. Наслаждавате се на естествени, вкусни ягоди и това е наистина лесен начин за увеличаване на добива. Готови ли сте да научите кой ще помогне на чушките? Пиперът, както сладък, така и лют, е друг любимец на много градинари. Той придава цвят и вкус на нашите ястия. Но както много други култури, пиперът е податлив на нападения от вредители. Един от най-честите проблеми са листата. Тези дребни насекоми бързо обсипват стъблата и листата, изсмуквайки жизнените сокове от растението. Как да защитим пипера от листата и други вредители? Нека отново се обърнем към силата на ароматните билки. На помощ идват старите ни познайници, босилекът и риганът. Вече говорихме за босилека като защитник на доматите. И той работи също толкова ефективно и за пипера. Силният аромат на босилека е много неприятен за листата и други вредители по пипера. Засадете туфички босилек близо до пипера и те ще създадат защитен ароматен щит. Риганът или душицата е друга ароматна билка с мощни защитни свойства. Интензивният му мирис също отблъсква множество вредни насекоми. И както босилекът, така и риганът дори може малко да подобри вкуса на пипера според някои градинари. Съседството на пипер с босилек или риган не е само защита. Тези билки допринасят и за по-добрия растеж на пипера. Те създават благоприятна атмосфера в лехата, вероятно влияейки на почвената микрофлора
или просто създавайки комфортни условия за развитие. Засадете тези ароматни билки по периметъра на лехата с пипер или ги разположете смесено с туфите пипер. Това е много просто засаждане, което дава осезаем резултат. Получавате здрави, силни стръкове пипер, по-малко податливи на нападения от листата и други вредители. Това значително облегчава грижите за растенията и, разбира се, води до по-обилна и качествена реколта. Това е надежден начин за просто повишаване на добива без използване на химия, но имаме и още по-стари и изпитани начини. Вече си говорихме за прости комбинации, а сега нека се потопим в историята и да се запознаем с едно легендарно трио. Тази комбинация от растения е известна с красивото име Трите сестри. Използвана е от коренното население на Америка в продължение на хиляди години. И до днес тя остава един от най-мъдрите примери за съвместно засаждане. Кои са тези сестри? Това са царевицата, тиквата и бобът. На пръв поглед може да изглеждат напълно несъвместими, но заедно те създават удивителна, самодостатъчна екосистема точно във вашата градина. Ето как работи това. Царевицата е най-високата сестра. Тя расте право нагоре и образува здраво стъбло. Това стъбло служи за естествена опора на втората сестра – бобът. Пълзящият боб се увива около стъблата на царевицата, издигайки се към слънцето. Нямате нужда от никакви допълнителни подпори. А какво прави бобът? Той принадлежи към семейство бобови. Тези растения са уникални с това, че могат да фиксират азот от въздуха в почвата. В корените им живеят специални бактерии. Тези бактерии преобразуват азота от газообразно състояние във форма, достъпна за растенията. По този начин бобът обогатява почвата с азот. А азотът е жизнено важен елемент за растежа на всички растения, особено на царевицата и тиквата. Бобът храни своите сестри. И накрая, третата сестра – тиквата. Тя се стеле по земята с широките си листа. Тези листа изпълняват няколко важни функции наведнъж. Първо, те създават плътна покривка, която засенчва почвата. Това помага за запазване на влагата и потиска растежа на плевелите. Ще поливате и плевите по-малко. Второ, бодливите стъбла и листа на тиквата не са приятни за много вредители. Например, те могат да отблъскват миещи мечки или други животни, които обичат да похапват царевица. Това е още едно ниво на естествена защита. По този начин трите сестри работят заедно като един отбор. Царевицата дава опора, бобът тори почвата, а тиквата запазва влагата и защитава от вредители. Това е гениално, изпитано през вековете и опростено прилагане на принципите на природата на практика. Това не са просто растения, а цял микросвят, който ви носи богата и здрава реколта, без усилия и без химия. Това е просто увеличаване на реколтата, основано на древна мъдрост. Но това не са всички полезни комбинации. А сега да си поговорим за цвеклото. Този кореноплод е полезен и любим на мнозина, но и цвеклото си има врагове в градината. Един от най-често срещаните е цвекловата муха. Нейните ларви минират листата, отслабвайки растението и намалявайки добива. Как да защитите цвеклото си от тази напаст и други вредители? И тук на помощ идват нашите ароматни приятели от семейство лукови. Най-добри съседи за цвеклото са лукът или чесънът. Вече знаем, че тези растения имат силна, лютива миризма. Този аромат е истински репелент за много насекоми. Засадете редове лук или чесън, като ги редувате с редове цвекло. Или просто разположете лехи с лук или чесън по периметъра на лехата с цвекло. Силната миризма на лука и чесъна дезориентира цвекловата муха. Тя не може да намери своята цел и отлита да търси по-безопасно място. Освен това, фитонцидите, отделяни от лука и чесъна, могат да имат общо оздравително действие върху почвата. Те потискат развитието на някои болестотворни микроорганизми. Това помага на цвеклото да расте здраво и силно. Такова съседство е проста и много ефективна стратегия. Получавате надеждна, естествена защита от цвекловата муха и други вредители,
Не е нужно да използвате инсектициди, за да опазите реколтата си. Грижата за растенията цвекло става много лесна. По-малко проблеми с вредителите, по-здрави растения и като резултат по-обилна и качествена реколта от кореноплоди. Това е още един чудесен пример за лесно увеличаване на добива благодарение на правилното съседство. А какво ще кажем за крехката маруля? Тя също се нуждае от защита. Приключваме парада си от зелени защитници с още едно важно съчетание. То се отнася до един деликатен зеленчук като салатата. Листна салата, главеста салата, всякакъв вид салата е много привлекателен за листните въшки. Тези дребни зелени или черни насекоми могат буквално да полепнат по листата, правейки ги негодни за консумация. Освен това, листните въшки пренасят вирусни заболявания. Как да предпазим нежната салата от листни въшки? И да го направим без пръскане с химикали, нали салатата я ядем сурова? Отговорът отново е прост. Използвайте силата на аромата. Надежни пазители за салатата отново са добре познатите ни лук и чесън. Да, тези универсални защитници пак идват на помощ. Силната, пронизваща миризма на лук и чесън е много неприятна за листните въшки. Те просто няма да поискат да се заселят на лехата, където усещат този аромат. Това е естествен репелент, който работи безотказно. Посадете редове лук или чесън между редовете салата. Или направете ароматна граница около цялата леха с салата. Колкото по-близо е лукът или чесънът до салатата, толкова по-силен е защитният ефект. Такова съседство създава невидима бариера, която отблъсква листните въшки. Вашата салата ще расте много по-здрава. Листата ще останат чисти, без колонии от листни въшки. Това е един от най-простите начини за лесна грижа за салатата. Избягвате борбата с листните въшки. Получавате красива, чиста, екологично чиста реколта от салата. И всичко това благодарение на силата на аромата. Това е наистина прост и работещ метод за по-добра реколта. И така, разгледахме 10 чудесни примера за това как растенията могат да си помагат взаимно на лехата. Защитават от вредители, подобряват растежа и увеличават реколтата. Но това е само върхът на айсберга. В света на съвместното засаждане има още много удивителни тайни и можете да ги откриете сами. И така, видяхме 10 удивителни примера за това как растенията могат да си помагат. Това не са просто народни поверия, това е истинска биология, приложима във вашата градина. А най-хубавото – този метод е напълно екологичен, не се нуждае от химикали. Прави градината ви по-устойчива и най-важното – работи. Опитайте да приложите тези знания в градината си и ще видите как се променя картината. По-малко вредители, по-здрави растения и по-богата реколта. Това е наистина работещ и лесен начин за увеличаване на добива. Ето такива са те, нашите зелени защитници и помощници. Надявам се това видео да ви е било полезно. Благодаря, че гледахте до края. Ако видеото ви хареса, сложете един палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропускате новите видеа с полезни хитринки за градината. А кои са вашите любими растителни двойки в градината? Споделете опита си в коментарите, това ще помогне много на другите зрители